Тука няма вали гърми, има смисъл и хъс. Лично и категорично за Илия от Балабаир оригинала. Поздрава продължава с 100 евро. Илия, плеве, оригинала, оригинала, плевен. Тука няма вали гърми, има смисъл и дух. Всеки знае кой е тежък, още щом мине от тук. Човекът тежък сам си гради пътя, не чака никой да му отвори вратата. С голи ръце напред преминава, пред името му всеки глава навежда. Илия Плевен, оригинала, на никого гръб никога не дава. Може ли помага с душа голяма, но настъпиш ли го, прошка няма. Пари, жени и коли не го променят, никой не може на пръста му да стъпи. На враговете даже помощ подава, с добро сърце ръка протяга. Но пипнеш ли честа му без причина, става буря, дето всичко помита. Не говори много, действа мълчаливо, а думата му тежи като желязо. Илия Плевен, оригинала, сам излезе и сам се доказа. С две голи ръце света прегази и никога глава не навежда. С добро живее, с чест се слави, а ушите далеч ги оставя. Илия Плевен, оригинала, оригинала.